Знаете, че в момента имаме едно сериозно присъствие в местната власт, което ни натовари с много отговорности от есента на 2015 година. Имаме вече 129 общински кмета от общо 265, което ни прави на първо място безспорен лидер, но на второ място и не по маловажност сме се натоварили с много по-голяма отговорност, отколкото до сега. И точно за това с нашите общински съветници, с нашите кметове на населени места, кметове на общини, с нашите общински структури ще направим един цялостен анализ на състоянието, на резултатите. Мога да кажа, че като цяло в Пазарджишка област ние успяхме да си възвърнем позицията в Пещера. Знаете, че направихме сериозен пробив в септември в Велинград, което ни дава възможност действително да бъдем Брацигово също. И това, което успяхме да направим като запазване на резултата в Панагюрище, където Никола Белишки е един изключително успешен кмет, направи много неща за общината и получи подкрепата и успеха, който постигна на първи тур. Мисля, че също дава едно допълнително самочувствие. Надявам се, че с колегата Найден Шопов това, което направи на изборите, все пак повишихме избирателната си подкрепа от предишни местни избори и се надявам, че с общите усилия на всички членове и симпатизанти ще вървим напред, а общинските съветници са тези, които пък трябва да подпомагат разумните и добрите решения, които се предлагат от местната администрация, защото знаете, че изборите приключват и общинските съветници трябва да се ръководят само и единствено от интересите на обществото. Надяваме се, че и кметовете правят същото, за да могат действително да получават и подкрепата от общинските съвети.